Скоро скупих тази лампа от Икея, която струваше по-малко от 10 лева и принципно като за лампа, която струва по-малко от 10 лева, върши своята работа, но има един съществен недостатък и то е, че ти свети в очите. Дори когато си прав, ти свети в очите, затова он постоянно седи на обратната. Решил съм да направя един малък редизайн, така че хем да изглежда по-добре, хем да не ми свети в очите и ще ви покажа в това видео какво съм измислил. Лампата се състои от две части, абажур и стойка. Мисля да премахна стойката и да използвам само абажура. Като за целта преминаваме към чертожната дъска. Направил съм едно просто 2D чертежче на абажура в разрез. Абажура представлява отрязан конус, като основната причина да ми свети в очите е, понеже височината на абажура е само 125 мм и фактически кружката стига почти до долния ръб на абажура, като се има предвид, че абажура е леко наклонен. Ето защо ми свети в очите. Ще коригирам това, като насоча абажура директно надолу. Ще създам ини кръченца тип индианска палатка, като в допълнение ще направя и една капачка, така да се каже, отдолу, която ще спре директната светлина и по-скоро ще се получи амбиентно осветление. Реших да ви спестя малко чертане, но в общи линии така изглежда това, което ви описах преди малко. Не е толкова добре изглежда, както си го представях, но пък със сигурност ще върши по-добра работа. Ще използвам дървени летвички за кръченца. Отдолу съм сложил едни петички, така че да може да стъпи по всякакъв начин върху плоска повърхност. Това е абажура, който само съм маркирал, затова сега ще го преместя, за да видите какво се получава от вътрешната страна. Доста простичко като дизайн. Има отвори да се пъхнат дървените летвички, има и няколко вентилационни отвора, тъй като в момента абажура е отворен, но след като бъде затворен от новата стойка, ще трябва по някакъв начин да циркулира въздуха и най-вероятно ще направя и отвори горната част на абажура. Разбира се, геометрично по-сложните елементи ще бъдат 3D принтирани. Това е най-лесният начин да бъдат изработени. Но за да не ми стане лошо, гледайки този забързан запис на самото принтиране, ще ви покажа кадър на директно готовия детайл. Може да видите къде има тънка сценичка и дори на този запис се вижда прозрачността. Получи се доста сполучливо. Ето тук на този запис може да видите как се прави един тест и пробвам дали капачката пасва. В интересния съд мога просто да я залепя за абажура и пак ще свърши работа, но тъй като вече съм направил отвори за кръченца, ще си продължа по план и ще си доизработя стойката за новата лампа. Това е готовата стойка. Байснал съм летвичките с тъмен байс, за да изглежда най-ние по-добре. Залепил съм ги за капачката и сега ще пробвам да сложа абажура отгоре. В интерес на истината оказва се, че седи без да трябва някакво допълнително залепене. Признавам, че на живо изглежда доста по-добре, отколкото на чертеж и всъщност свети доста по-приятно. Единственото, което остава да направя е да привържа кабела за едно от кръчетата с ниски опашчици по най-маклинския начин
И да ви призова, ако искате да видите снимки на този проект и на още други, които нямам време да се снима, да посетите моята нова страничка в Instagram printwithlove.bg. Чао и до нови срещи!